Здравейте хора, аз съм Ивайло и днес снимаме на GTA San Andreas. Andreas. И ще се въртим цял епизод в кръгче. Знаете ли на кой още е кръгче? Артем от нашия клас. Артем, ако гледаш това... Не, че го гледаш, че ме мразиш. Можеш ли така? Е така? Това беше всъщност готино. Можете ли така, бе? С дигната гума съм. Завивам. Постоянно. Ама на фул завиване. Доколкото може да се завива в тази игра с колеория. Den finns det både bäst. Jag får inte en fan. Så det länge. Воздора, деть, кончу. Да. Сега ще ми трябва и кола, сигурно. Да, сега ще ми трябва кола. Сега ще натискаме ентер, докато някоя канала не мине покрай мене. Мамо, чуваш са? Типа спри да говориш през тя. О, гетрек. Dan's good to be a gangster. Oui. Отвори този прозорец. Затвори този. Аз умрях. Добре, както и да е, тук ще приключвам клипа и до нови харесала. Не, няма. Още 2-3 минути.
след малко ще отивам в Хасково и като тръгваме ще приключа клипа. Нали ще го кача да се... ще го почна да се качва. Челя! Челя, Мишка! Челя, Мишка! Типитек мантек! Ела тука! Дай ми го! Дай ми го! Искам да го покажа на целия свят. Дай ми го! Дай ми го, казах! Мамо! Няма ли да... Сериозно? Бутнал го, не съм. Така. Казах ли аз нещо? Искам да пробвам нещо. Взривих кутията само с ръце. Ма разбирате ли, че на мен не ми пука? Някакси така е да ме хвържи, ще видим. И аз съм написам, че ще ми пука. Че, видите, ще се ще убия, аз не ми пука. Аз ще се разпълня, аз да убия. Спри, моля ти се, поне намали. Спри, не, спри. Ало. Елена Сова. Аз си взема таско. Няма! Аз съм ти казвам, просто нали не искаш да се чуваш. Че си говоря, не ме получи съм смисъл. После
Добре, това ще приключим клипа. Да. Ще приключим клипа с това. И да. Ще се видим следващия път. Чао, чао. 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 Чао.